Ехе, чакай, чакай, чакай. Да, браво момчета! Браво! Това е на предпазител. Аз първите убих, брат. Какво значи аз първите убих? Ако съм те стрелнал, докато ти... Не, слушай сега какво се случва. Аз те гърмя 2-3 пъти попадите тук в жилетката. Какво жилетка, бе, брат? Ами някъде тук ти попадите. Чакай само важното нещо. И ти се обръщаш и ме стреляш. Брат, то ти лут ли си? Явно не е било срещу мен, аз тук е така, нали бяхме, къде бе? Тук беше ти. И аз те стрелям, виждам как стреля в тебе. И ти ми кажеш, аз първите убих се, и ти си умрял, като целя, през това време се убих, време аз да умирам. Добре, явно различно виждаме нещата. Аз винаги ще признавам, когато ме ударя. Често. Усетя ли признавам? Но в случая аз те гърмя. Аз видях прямо пред малко. Продължаваме. Много ми харесват трасиращите. Много казват на къде отиват, разбираш, може да се пасите. Как не усещам всичките, брат? Те така, просто че да къде отиваш с друга Не знам обаче какво се случи. Ей, този мой любимия Пламен, къде е? Аз вървя и изведнъж пат. Викам, уби той къде е? Чакай, аз се убих. Брата, виждам някой се разправя там на стълбите и... Аз виждам просто някакъв край, брат, и не очаквам да има някакъв от нас, да ще някой път е умрял там. Аз съм посока като идва. Изобщо не съм учал, аз само се подавам от това, който е виждал. Ние само с трасиращи куршуми. Тук всички са безсмъртни като контрапарт. Значи... Искам ти да видиш. Искам ти да видиш. Умишлено съм ги взел трасиращи да видят, че съм го ударил, защото ни признавам. И аз съм с трасиращи. Не, в нашите се. Стелю го направих на решета, но то няма как да излъжи, братче. То се вижда къде влиза, разбираш ли? То скоро къде някакъв партизани с този гумен нож и чуй, Боже, го разтираш, човек. Кога ще ме става? Кога ще ме става? А ти ти! Знаеш какво прави? Знаеш какво прави то? Застава за тирана, подава малки стреля. Аз ли? Няма ти права. Трябва да свърши цяло тяло. Просто да една гума е права. Няма шанс да убие. Днеска ни обясниха права. Прямо така всички им беше ясно. Те не знаят какво правят. Кой човека си мисли, човек ще играе? Минават край кружката, викам светни, вести, сини, насколи. Светни кружката. Има едни потолни под катерица. Кой беше тук? Аз. Ти ли беше кой? Някакъв лош. Ой! Казаха, че си пръстане толкова и нямаш познава. Ние Митко каза, че мога. Аз също. Казаха, че са пръстане толкова. Значи, 10 пъти няма да ти пази гърба повече. Иван какъв мъсен шикарчак, аз си само там и себе Иван ти върху да. Ама то си има стратегия, бе. Защо говориш така, бе? Говориш така. Женчо, ти се разрывай на пътя от телефон кръстив гърба, бе. Ма не може да стане. Айде, надуем. Айде. Също е игра. Значи всичко опорно с някъде. Да. Това също е игра. Цяло е тук. Лампите. Аркади, обясни за лампите. Дай да се стреляме. Вижте лампи. Айде, който ни
дай да отиде, бе. Играем ладно сега. Так ли, бе? Да, но сменяме бази. Пак играете? Абе не, бе. Ние се обличаме. С тия пушалки, аре, плати си 50 лева. Давай, ходим да гърмим Данчо. Аз искам да се гърмим, човек. Сега ще свърши и ще пуши вкъщи. Само да вика, че аз съм лъжал. Той? То не е. Така. Те са му платили на това. А той има така от другия отбор ли? Целият има веднага с Да, така по една. Коя лампа бяхте на голи 40 лампи? Аз съм чиста, тук в целия. Аз не ме оцелих, пътека не съм с вима и хам без прайда. Гледа точно така с пръстите. Не. Камаре, Давайте смяна на малко. Давайте надолу. Значи аз искам да играя с Сещам си кое как. Само за трейсера ти кажа, че имаш само един пълен точка. Защото средата са много скъпи като цяло. Аз мога ли да няма го правя? смисъл да помпиш. Да, Два по принцип, да. човек, 2-3 пъти няма да се тренеш пък няма много. Аз играя с 100, ти играеш с 500 в момента. Само не си ми проблем да заради. Ама няма смисъл. Ама Айде да ги изкъртим. Ванко, ти какво правиш там? Какво ще? Имам. Хайде, червените! Дака, взел съм един пакет памперси в Перцереса отзаре. Кой ми взете каската? А това са моите ли човек, жълтите? Смисъл, Айде. То няма друга, аз ще Аз ще го tukате. Сега чай, аз искам да следа да си взема зареждачката. Ой, как то се удига,